Да, мило, наистина. Искам седа. Какво, мамо? Искам седа. Искаш да седнеш? Искаш ли тук пред мен? Не можеш да се облегнеш. И да се фанеш за въженцето. И мама да те държи. Искаш ли? Така добре ли е? Какво? Не го това. Кое да го махна? Не мога. Не го. Престани, това е корабчето. Нали на него седим? Нали заради него сме... Ако го махне, влизаш в... О, хой, те се върнаха пред нас. Те дойдоха да навирят. Сега сигурно тук някъде е таки малко. Ето ги отидат нататък. Оле, те цяло стадо бе. Охо! Колко много станаха. И тук отдолу под водата го виждам, поне 3 метра. Ау, супер е. Колко са много виши на там. Oh, she's smiling. Те се кротнаха всички на повърхността малко да се почнат. Станаха 10 поне, да. Не, 10 по-скоро, ама да, доста. Там са 2, 4, 6 и тук има 6. Значи колко? 5 има тук. 12 поне. Тук има 5 и там има 5, всъщност 10. Тук са 6. Един има... О, тук са повече. Тук станаха повече, да.